дългите години партньорство, което ние имахме с община Берово, доведоха до класирането на един наш успешен проект през 2014 година на стойност около 500 000 евро. Благодарение на този проект две детски градини, Джани Родари в Гоце Делчев и 23 август успяха да бъдат изцяло реновирани и децата действително да получат едно зелено бъдеще в своите градове. Благодарение на тези проекти в двете детски градини се реализираха нови отопления с Гоце Делчев на газ, в Берово на пелети. Бяха извършени санирания на сградите, бяха подменени дограмите, бяха монтирани слънчеви колектори, благодарение на които от една страна се намалиха многократно разходите за издръжката на тези детски градини, от друга страна беше въведен нов вид екологично гориво.